Браво бе, ти мина всички граници. 8 часа сутринта е. Сега ще ти обясна. Изобщо не искам нищо да ми обясняваш. Чакай! И няма къде да те чакам. Чакай, какво правиш бе? Какво правя ли? Аз какво правя? Аз разчиствам, а ти се изнасяш. Речи го разяла отсъствието ми, че в ръцете ти не спя, че ти липсвам и не ти звъня. Имаше ме, сриваше ме, другите извика и стига да те прегръщат вместо мене.